която също е свързана с ваш сигнал и с нещо, което сме провокирани да ви покажем. Живеещи в столичния квартал Дървеница очакват денонощен звук от прахосмукачки и миене на автомобили заради стояща се в близост автомивка. Притеснението според хората от квартала е, че съоръжението е преместваем обект и те не искат то да бъде изградено напълно. Леда Виденова е сега с повече по тази тема и с част от засегнатите страни. Леда, здравей! Добро утро, Злати, добро утро и на нашите зрители. С мен вече виждате колко много хора са се събрали от квартала, а непосредствено под тази жилищна сграда, която ви показваме в момента, до няколко дни, може би до седмици, ще се отвори и автомивка на самообслужване. Това е и което притеснява хората, които живеят в тази сграда, че тя е непосредствено близо под техните прозорци, под техните тераси и това ще е непрестанен шум на прахосмукачки и парастройка. Казвам добро утро и на Павел Георъшев, който всъщност подаде сигнала към нашата редакция. Какво ви притеснява? Притеснява ни, че обектът е регистриран като преместваем по член 56-57 от ЗУТ и така се избягва обществено обсъждане, екологични оценки и като цяло се опитват да потулят строежа на тази автомивка. Проблема е, че има 6 клетки и 2 прахосмукачки, които всъщност се оказаха след среща с инвеститора, 2 двойни прахосмукачки. А за това отговора на общината е, че е оптимизация, оптимизация на технологията, а това ни е буквално под терасите. Също ни преснява и първоначалната заявка на инвеститора, това да бъде денонощна автомивка на самообслужване. А знаете, мръсотията, шума ще се бъдат изключително големи. Това са 10 коли, едновременно могат да се чистят. Всички тук, които живеете в тази жилищна сграда, събирате и подписка, подавате и жалби. Към кои институции се обърнахте и какъв отговор получихте? Казвам добро утро и на вас. Добро утро. Аз не съм участвал пряко в преписката. Господин Гирюшев е бил по... Да, понеже домоуправител е фирма и ни предостави и жалбата, която сме формулирали, е към ДНСК, РДНСК, НАК и Столична община, като е подплатена с подписката от двата входа от целия блок. Над 70-60% от жителите са изключително негативно настроени и изключително сме притеснени как от общината няма някакъв устройствен план, който да разграничи такива мръсни обекти и създаващи шум да не бъдат непосредствено до жилищни сгради, буквално на няколко метра. Казвам добро утро и на главният архитект Диан Димов към район Студентски град. Спрямо закона, какво е допустимо за преместваем обект, тъй като стана ясно, че тази автомивка е регистрирана като преместваем обект? Преместваемите обекти, съгласно ЗУТ, се съгласуват от районната администрация на базата на схема за поставяне. За да цитирания обект има издадена такава схема, има одобрен на проект, който е съгласуван с организация на движението, с КАТ, има положително становище от дирекция анализ на трафика, имаме съгласователни писма от Софийска вода, са съгласувани временни връзки. Това тук, което притеснява всички тези хора, които са се събрали тази сутрин да изразят своята гражданска позиция, е, че всъщност тя е наистина непосредствено на има-няма 10 метра от терасите и прозорците им. Вие лично, ако вие живеете тук в тази сграда, бихте ли одобрили да се отвори автомивка, дори и тя да не е с денонощно работно време? Да, бих одобрил поради причина, че в крайна сметка районната администрация трябва да спазва закона и когато книжата отговарят на нормативните изисквания, ние нямаме основание да откажем издаването на разрешение за поставяне. Този имот всъщност частен ли или общински? Имота е частен и докато е такъв, възложителя има пълното право да се възползва от него по начин, какъвто той намери за добре. Стига той да отговаря на нормативните изисквания. Тъй като въпросът ми към вас, като главен архитект, какви са размерите всъщност на съоръжението, защото чухте думите на хората тук, смятат, че те са повече от това, което е заявено. Клетките за колите са повече от тези, които са заявени. Броят на прахосмукачките също са повече, отколкото са заявени. Това така ли е и колко на брой са одобрените?
одобрените места за измиване на автомобили са 6, с технологично помещение между тях. Има 2 одобрени прахосмукачки, които като технологично оборудване с колко извода за прахосмучене са, това е въпрос на технология, която е на производителя. Поканихме тази сутрин да присъстват и собствениците, всъщност и управителя на автомивката. Той отказа поканата ни, но въпреки това изпрати писмена позиция, цитирам: във връзка с възникналото напрежение по повод изграждането на автомивка на самообслужване по индивидуален проект, мога да заявя, че съгласно всички изисквания в съответно издадената скица с указан начин и разрешение за поставяне. Относно спекулациите, че автомивката ще работи денонощно и ще нарушава спокойствието на живущите в намиращия се наблизо блок, искам да отбележа, че преди да започне работа обекта, той трябва да бъде въведен в експлоатация. Отговорните органи ще замерят нивата на шума и ще дадат предписание какво може да бъде работното време. Отново към вас. Павел, кажете ми, в този отговор в случая има една неяснота, какво ще бъде работното време, а чухте и отговора на главният архитект, че всъщност имота е частен и в случая тук хората могат да отворят автомивка и вие всъщност да живеете с шума на просмокачките и това хората да мият колите и да има поток от коли. Отговорът, както и на всички живущи, е, че ние също сме данъкоплатци в тази община и очакваме от общината да има някакъв план. Това е абсолютно недопустимо. Хора с малки деца, 7 дни в седмицата, да нямат абсолютно никаква възможност да си отворят от 6, както е евентуално от 6 до 10 работно време, нямат абсолютно никакъв шанс да си отворят, да се проветрят личните домове. Това ни е притеснението. Притеснението е, че не може една автомивка на самообслужване да бъде контролирана. Дали студенти късно вечер ще пускат музика и ще си мият колите, или таксиметрови шофьори в 6 сутринта ще си мият колите. Благодаря ви много. Благодаря и на архитект Димов. Както разбрахте, предстои автомивката да бъде въведена в експлоатация. Ние ще проследим темата и ще видим и ще разберем всъщност тя с какво работно време ще бъде одобрена и в какво работно време ще работи. Съответно се надяваме и това напрежение, което се е създало, да утихне и хората тук да намерят някакъв компромис и разбирателство. Леда, благодаря ти. Следим тази тема, както казахме и по-рано. Сега към тема здравеопазване и проблемите.